В село Звиница вече се радват на щъркели. Тази година крилатите обитатели на Кърджалийското село са дошли малко по-рано от очакваното. Миналата година, нали, имаше много голямството до 20, даже около 20, над 20 марта. Тази зима е една от най-топлите, вероятно това е и причината първите няколко щъркела да пристигнат още на 10 март. Предвестниците на пролетта вече са заели някои от гнездата и чакат останалите. Значи в тая посока там. В края на селото има, там е уютно място такова, по-топличко е. И това щъркел ще идва винаги първо. В селото, известно като най-предпочитаното от птиците в страната, има над 70 гнезда, които трябва да приютят двойките и тяхното потомство. Сега 70 по майка и такова и мъжко и 3-4, вижте какво се получава. Някъде към 250, някъде щъркели се наваляват накрая. Щъркелите избират Звиница заради големия брой обработваеми земи и микроязовири. Не посяга на храната на другия щъркел. Всеки си взима, което пред него никой не се карат за храна, даже и в гнездата и малките и те. Те са много толерантни, между тях има по-яки, да речем, по-силни и по-слабички. Но всеки кротко се чака реда. Очакванията са и тази година Звиница да посрещне над 100 щъркела, които още в края на месец август ще изпрати в увеличен състав.